Много хора си мислят, че просто натискаш принт и 3D принтера започва да печата, но всъщност има много важни стъпки преди това. Като в това видео ще ви покажа как се стига от 3D обект до вече готов G-Code файл. Здравейте, аз съм Теодор и в този канал говоря за 3D принтиране. Като в това видео ще ви покажа как от 3D обект да стигнем до готов файл за принтиране. Като това реално е процесът, при който всеки 3D принтер използва преди да започне печат. Като в този епизод ще минем буквално през основните стъпки. Всичко почва с 3D модел, той описва формата на самия обект. Най-често файлът бива или STL или Object файл, като всъщност ние можем този файл да си го направим сами или да го изтеглим от интернет. Като както в предишния клип казах, че някои от сайтовете са като Thingiverse, Printables и Codes3D. След като изберем вече желания от нас обект, се прехвърляме в слайсъра, като именно там са по-важните настройки. Като в случая, след като изберем самите обекти, е време да се прехвърлим в самия слайсър. Като в случая, щом изберем вече необходимите от нас файлове, в нашия случай това са части за нашия принтер Radtrick. Това са двата файла, които ще ни трябват и които ще слайснем. От едната част ще ни трябват две бройки. За случая правим, цъкаме върху нея и селектираме още един път Add Instance и след това Arrange. Това подрежда частите по най-оптималния начин за принтера. След това настройките, които ги слагаме тук, при може да ни трябва. В случая има много настройки, които аз предварително съм тествал и съм разбрал, че това е оптимално за принтера, като в един от следващите клипове именно ще обясня за всеки един филамент коя е най-оптималната настройка, тъй като според различния тип филамент отговарят различен тип настройки. След като сме направили абсолютно всички настройки вече по самия слайсър, е време да натиснем Slice Now, след което програмата реално подготвя нашия G-Code и единственото, което остава е буквално да го експортнем. Като в случая ще го сейфнем в нашата папка, която е Parts. Ще използваме филамента ABS или пълното му име, което е акрилнитрилбутадиен стирен. То реално този филамент е разработен за приложения, които изискват изключително висока якост на удар с добра топлоустойчивост. Като както виждате, предварително задаваме работната температура, тъй като идеята е самата маса да heat soakне или на български казано температурата да се разпредели равномерно по цялата работна повърхност. След като работната повърхност достигне необходимата температура, вече сме готови изцяло да преминем към поставянето на G-кода. Като в нашия случай се извършва от Upload and Print. Влизаме в нашата папка, това е G-Code файла, избираме го. Той се аплодва към принтера, тъй като връзката става посредством интернет. И вече принтерът е готов да печата. Като реално това са стъпките, през които трябва да преминем, за да направим нашия G-Code готов и да бъде приложим именно в нашия 3D принтер. Като ще се върнем след като вече самия печат е готов. И така завръщаме се отново, след като вече нашия печат е завършил, като в момента ще видим как се е получил. Като след като махнем предният панел, можем преспокойно да вземем Pay подложката, като тук в момента можем да видим вече изпринтираните части, като в случая печата отне 11 часа, но тъй като имахме фейл поради warping, в който реално краищата се повдигат и така един от детайлите се отлепи, и последствията са ето такива. Общо взето се получава ето това, като в случая това е така наречения спагети ефект, в който дюзата просто принтира във въздуха. Като реално това винаги са непредвидени ситуации, когато принтера не се наблюдава редовно, тъй като в случая принтираше докато няма никой в стаята. Но 3D принтирането като цяло винаги крие такъв риск и човека, който се занимава с 3D принтиране, винаги е наясно, че може да има такива последствия и именно загуби. Като в следващия клип ще ви покажа именно къде са приложими тези 3D принтирани части, както и една профилактика на 3D принтера отляво на мен. Ще съм много благодарен, ако сте останали до края на видеото. Ако ви е харесало съдържанието, което правя, може да се абонирате и очаквайте още видеа от мен.